Здравейте! Започва предаването на DCTV, Народните будители и ние. След като стана ясно кои са двата финалиста в категорията на гимназистите, днес ще ви представим по-малките участници. До финала достигнаха отборите на ОМГ Пловдив и СОУ Свети Седмочисленици. Вижте сега и част от техния път до последната фаза на третото издание на образователния проект Народните будители и аз. Коя партия създава Стамболов и колко години управлява България? Народно-либералната в продължение на 7 години и управлява България. Да, благодаря за първия отличен въпрос. Кога и къде се е замонашил Паисий Хилендарски? Замонашил през 1745 година на 23 години Паисий Хилендарски отива в Света гора при своя брат Лавренти в Хилендарски манастир и там той се замонашва. Правилен. Кои крилати думи, казани от Стефан Стамболов, определят отношението му към България? Всичко е добро, което е добро за България, казва Стефан Стамболов. Една точка. Кой е единственият успешен път за национално обединение на България според Стефан Стамболов? Според Стефан Стамболов единственият успешен път за национално обединение е дипломатическия и за този опит е сред... Това е верно. Великите сили. Въпреки малките колебания, една точка. Освен с дипломация, с какво още е съчетана външната политика на Стамболов? Освен с дипломация, той подготвя модерна европейска армия, за да може, освен ако не стане с дипломация, да стане с война. Благодаря. Една точка. Как завършва живота си Стефан Стамболов? Значи на 15 юли 1895 година той е жестоко посечен на улицата от Михаил Ставрев Халю и други македонстващи близки до Наум Тюфекчиев и умира след 3 дни от раните си. Да, благодаря. Една точка. Какъв е резултатът от неговата политика спрямо турския султан? Той постига редица църковни и просветни придобивки за българите в Македония. Кога и защо Паисий замисля да напише историята на българите? През 1760-та причината да се залови за тази своя идея е тежкото положение на българския народ и презрителното отношение на гръцките духовници в Атон към него и българския му происход. Да, благодаря. Една точка. Какво знаете за семейството, което създава Стамболов? Стамболов се женя по Алексена Станчева и те имат три момчета и едно момиче. Момичето се казва Вера. Момчетата са Асен, Константин и Стефан и се женят през 1888 година. Обобщете, кои са източниците за живота на Паисий? В история, словено-българска, автобиографичните му данни, хилендарската и изографската кондика и някои писма. Една точка. От какво се ръководи във всички свои действия Стефан Стамболов? Благодаря, времето изтече. Какви задачи си поставя Стефан Стамболов във вътрешната политика на страната като министър-председател на България? Умиротворяване на страната и укрепване на стопанското развитие. Да, благодаря. Една точка. Какво е участието на Стефан Стамболов в руско-турската война? Той участва като военен кореспондент във вестник Ново е време, а също така участва в доставката на храни и фуражи за действуващата руска армия. Да, благодаря. Също една точка. Кои са най-известните стихотворения на Стамболов? Марш, не ще ме ни пари, не ще ме ни богатство, български марш и... Каква е структурата на история Словенобългарска? Структурата на история Словенобългарска е два предговора, няколко глави за историческите събития, глава за българските царе, глава за славянските първоучители и послесловие. Да, една точка. Къде Паисий издирвал сведения за българската история в продължение на 2 години? Издирва ги из атонските манастири, там открива грамотина царе. Да, благодаря, времето изтече. Прочетете правилния отговор.
Изотонските манастири, където имало стари български книги и царски грамоти за дарение на манастири и жития на светци, обходил всички краища на българските земи. 0,5 точки. Какво е отношението на Стефан Стамболов към преврата срещу княз Александър I Батенберг, извършен от офицери и русофили? Той остро се противопостави на преврат срещу Батенберг и образува контрпреврат по телефона. Как Стефан Стамболов подкрепя съединението на княжество България с Източна Румелия? Като председател на парламента, Стефан Стамболов е първото официално лице в княжество България, подкрепил преврата в Пловдив, довел до съединението през 1885 година и същото участва като доброволец в сръбско-българската война, която защитава съединението. Да, благодаря. Една точка. Какви данни намираме в Хилендарската кондика? В Хилендарската кондика има данни за Паиси, за брат му Лаврентий и за техния по-малък брат Хаджи Вълчо, който прави дарение на манастира Хилендар и на Зографския манастир. Да, благодаря. Една точка. Къде се съдържа най-сигурната информация за него и какво научаваме от нея? Най-сигурната информация за него се съдържа в История Свободна Българска. Там разбираме, че при неговото написването на историята той е бил иеромонах и проегумен на Хилендарския манастир. Кога и къде е роден Паисий Хилендарски? В тях става ясно, че Паисий Хилендарски е роден 1722 година в Самоковска епархия. Благодаря. Почтете правилно. Еднакво. Кой е втория безспорен факт в биографията на Паисий, който може да се установи от съпоставката за данните с него? Втория безспорен факт е, че Паисий през 1745 година заминава за Света гора и написва История славенобългарска през 1762 година. Оттам узнаваме, че той е роден през 1722 година и на 23 години се е замонашил. Да, благодаря. Кой е първият безспорен факт от биографията на Паисий, който може да се установи от съпоставката за данните с него? Първият безспорен факт от биографията на Паиси е, че той е роден в границите на Самоковска епархия, предполагаемият град е Банско. Да, благодаря. Правилно. Какво съдържа второто предисловие? Той критикува чуждопоклонниците и хвали патриотите. Той посочва целта, към която се стреми. В събранието на коя организация участва през есента на 1875 година и какво решение се взема на това събрание? През есента на 1875 година Стефан Стамболов участва в събранието на БРЦК в Георгиево, където се взима решение през пролетта на следващата година да се вдигне въстание в българските земи и той е избран за главен апостол на Първи Търновски революционен окръг. Да, благодаря за изчерпателно. Последно една точка. Една точка. Мисля, че се получи хубаво съревнование между класовете. В крайна сметка, както ви казах, вие сте в цялната шестица на класовете, които сте в това състезание тази година. Минали сте през достатъчно много състезания, за да усетите ритъма на същото това състезание. На река Бриганица в Македония през 852. Браво! Кой е оригиналният по характер робот и как се нарича? На Паисиевата история. Оригиналния? Кой е оригиналният по характер робот и как се нарича? Оригиналният по характер увод е предисловие, ако не се лъжа. Тишина. И се нарича предисловие към тия, които искат да знаят своята история. Приемаме, че верен и пълен отговорът по смисъл. Паисий Хилендарски починал през 1772 година, 73-та година,
в Амбелино, днес квартал на Асеновград. Каква е позицията на Цареградската патриаршия спрямо християнските народи в Азнаската? Цареградската патриаршия имала специално отношение към гръцкия народ и другите християнски народи, заедно и нашия български народ. Тя се опитвала да погърчи. Браво! Каква е дейността на първите български книжовни школи? Какво може да стават ни книжовни школи? Какива са предвича и прието християнството? Обучавани са български духовници, които да служат на старобългарски език в църквата. Кои са положителните последици от покръстването? Положителните последици от покръстването са, че се изграждат нови, се изграждат нови църкви и манастири и че ще се преодолеят различията между българи и славяни. Каква е историята, която се разказва за Ромея монах Методий? Той е изпратен да изрисува стените в новия ловен дворец на Борис. От едната страна рисува грешниците, които били прогонвани, а от друга страна праведниците, които получавали дарове и... Ами, мъничко единица, защото трябваше да кажа за страданията си, че получава дава. Нали сте съгласни? Да! С кои причини кара творите приеме християнство според средновековните летописи? Значи, тъй като някои от българите и искали да се погърчеят и да приемат... Съжалявам. Значи аз не случайно прочетах още веднъж въпроса, защото тук става въпрос за легенди. Нали средновековните хронисти? Какво казват? Затова отговора, който трябваше да се даде, е, че това са, така да се каже, сантиментални причини, свързани както с ловните му увлечения и другото е състоянието на неговата сестра. Каква е причината за напрежението между двата главни християнски центъра Рим и Константинопол? Причината е, че... Че и двата християнски, и че и Рим и Византия искат да околните държави да ги покръстят. Добре. Кога е случен тъй наречения дълбок мир с Византия и резултат на закон? Дълбокият мир с Византия е сключен през 853 година в резултат на... Може ли по-високо годината? Мъгът и под носа с годината, още да бъдам вече. 853 година в резултат на... Сключен е през есента на 863 година, така наречения дълбок мир. Това трябваше да отговориш, след една неуспешна война. Какво е характерно за епохата, в която живее Паисий Хилендарски?
Тогава българите живявали най-тежките години от своята история и те страдали от нападения на разбойнически банди, които опустошавали техните земи, къщи и добитък и посягали на семейната чест и живота на българи. Браво! Сега и за колко години Паисий отива в Света гора, за да стане брат? Ох, през 1745, когато той е на 20-те години, отива в Света гора. Браво! Кой номер е това? Кой номер е това? 16. Може ли въпрос отново? Какви промени в обществения и политическия живот води покръстването? Покръстването води до промени и до законодателни промени в облика на закон за седне на хората и закон за земята. В своята история Паисий Хилендарски казва, че е бил на 40 години, когато я е завършил през 1762 и оттам съдим, че той е роден 1722 година. Какви задължения изпълнява Паисий Хилендарски монастир? Той си изпълнява ежедневните му задължения като монах, но и обикаля из страната, за да събира сведения за своята история, особено българска. Друго още? След сведения? Тук става въпрос за длъжността му в манастир. Аз казах, че като монах. Да, и какво събира? Като обикаля българската земя, като длъжността му в манастир, а не да напише историята. Така, таксидиот се казва или монах, странстващ монах, който събира помощи за манастира. Затова ще пише 0,5. Какво знаем за Зографския манастир? Зографския манастир е основан в края на 9 век, началото на 10 век от трима братя с български произход. 18 век той е бил един от най-големите манастири в Света гора и в него са живели много българи. Той има богата библиотека с рукописи от средновековна България. Браво! Какво значи семейството на Паисий? Знаем за това, че брат му Лавренти е бил монах и проигумен в Хилендарския манастир. Мисля, че също за Хаджи Вълчо. Той какъв е на Паисий? Баща му. Другия му татък му се Хаджи Вълчо. И още може? Знаем, че семейството му е било заможно. Били са богати и заможни. Значи аз ще си позволя да пиша единица. Защо Паисий не пише Хилендарски манастир? Защото манастира има задължения към турските власти и защото в манастира има разпри между монасите. Браво! Кой наследява Борис на престола? Борис наследява първородния му син Владимир Расате. Браво! Как се подготвя покръстването на останалите българи? Заедно с българите, които са отишли за подписването на дълбокия мир, към България е тръгнала духовно-религиозна мисия, за да покръсти двореца и да покръсти народа. Браво! Родното място на Паисий Хилендарски трябва да се търси в Самоковска епархия. Предполагат се градовете Самоков, Дупница, Разлог и Банско. Напоследък учените вярват, че е роден в Банско. Учените ни вярват, вярващите вярват. Учените изследват и смятат. Кои са условията на тъй наречения дълбок мир с Византия?
Борис трябва да разтрогне съюза си с немския крал Лудвиг и да приеме източно православно християнство от Цариградската патриаршия. Какво означава името му Борис? Според едни, Борис може да се превежда като Богори, което означава малък нисък, като... мисля, че беше Бория. Бьори се превежда като... Мисля, че беше като Боря се. Не съм сигурен. Според трети се превежда като... името му се тълкува като Барс, което означава тигър. Най-много... Хора вярват, че тигран, че се превежда като тигран. Ще сложа 0,5 по разбираеми причини, защото първо подсказване и второ не е точен отговора. Как според средновековните летописи сестрата на Борис предопределят избора му? Значи, след като се връща от плен в Константиноп, след като се връща от плен, тя почва да повтаря на брат си преимуществата на християнството и преимуществата на християнството и колко е и за Бога на християните. Браво! През коя година Борис посреща учениците на Кирил и Методий, каква дейност развиват те в България? През 886 година Паисий През 886 година Борис приема Климент Науми Ангелари, като изпраща Климент да направи школи в Охрид, в областта Котмичевица. Борис се е покръстил на големия християнски празник. Тихо, никой няма да подсказва. Кръстов ден, 14 септември, 865. Браво, браво! Дръстър, днешна Силистра става център на архиепископията. Браво! Българското възраждане започва и се развива много шеметно. Нуждата от книги е огромна и с задачата да осигурява помагала се нагърбва родолюбивия българин Христо Геданов. Повече за неговата дейност гледайте следващото видео. Христо Геданов е родом от Клисура. Не случайно обаче къща-музей, посветена на неговото дело, има в Пловдив, защото той е бил кмет на града в периода 1897-1899 година. През 1849 Данов става помощник-учител в града под Тепетата, а година по-късно основава първото неделно училище в Стрелча. Какво е било типичното българско училище по време на Възраждането и с какви помагала са разполагали жадните за знания българчета, ще ни разкаже Веря Кисьова, уредник в къща-музей Христо Геданов към Регионалния исторически музей Пловдив. Госпожо Кисьове, това ли е типичната обстановка в една стая на училището през 19 век в България? Да, тук в музея на книгоиздаването имаме възстановка на класна стая от зимното училище от средата на 19 век и сме подредили учебни помагала, издавани от Христо Данов, тъй като тази класна стая се намира в къщата музей Христо Геданов, един от най-големите, първите български книгоиздатели, който всъщност е поставил началото на организираното книгоиздаване в България. Характерно за издателската дейност на Данов е това, че неговото издателство е изключително учебникарско. От началото почти до края на неговото съществуване, дори и след национализацията 47-ма година, издателството издава предимно учебници за всички степени и по всички предмети за българското училище. Интересен е факта, че в началото на книгоиздателската дейност на Данов, когато той е снабдявал българските училища с учебници, което е било изключително важно за този момент, средата на 19 век, едновременно с това той започва да издава и учебни помагала.
И тук в тази стая виждаме, например, първите географски карти, които Данов издава в 1863 година. Това са 6 географски карти на Европа, на полукълбата, на Австралия, които той отпечатва във Виена. До освобождението всъщност на България Данов използва българското отделение на австрийска печатница във Виена и почти всичко, което той издал до този момент, е отпечатано там. След това с шлепове по река Дунав, книгите и помагалата са доставени в България. Той ги е разпространявал първо като пътуващ книгоиздател, а малко по-късно открива три книжарници. Едната, разбира се, в Пловдив, където той се установява постоянно да живее, другата в Руси и третата в Велес. Така в Македония по този начин всички български училища са били снабдявани с учебници и учебни помагала от издателството на Данов. А нещо за авторите на тези учебници, кой ги е писал? Първоначално самия Данов е автор на първите учебници, които издава, но също така Йоаким Груев и много други български известни учители, просветни дейци от това време. Той специално им е поръчвал писането на учебници, а голяма част от учебниците също така са и преводни, предимно от славянски автори. И, както казах, интересен е факта, че в този момент той се насочва и отпечатва книгите си в Европа, а не в Цариград, както предшествениците му по принцип са действали. А като обем отпечатани учебници, също така и друга помощна литература, имате ли представа колко е отпечатвал? Да, Данов започва издателската си дейност 1855 година, се счита за начало на неговата книгоиздателска дейност и докато той е начало на издателството, приблизително 1906 година, когато прехвърля правата на своите синове, има над 1000 заглавия, като повечето от учебниците са с по много издания, има по 10-11 издания, тъй като учебниците са били много използвани, специално тези от неговото издателство. Имате ли представа, той опитва ли се в издаването на учебници да наложи по-модерния български език, да го изчисти от тези черковнославянски елементи? Да, това е много характерно наистина за него. Има специално статии писани даже от негови съвременници, че Данов използва един по-съвременен език, по-разбираем и затова и учебниците са били толкова популярни. Той като автор, а и всички тези учители и просветни деци, които е използвал като автори за учебниците си. Да, това е характерно за неговите издания. Да ни разкажете нещо повече за другите експонати, които могат да се видят в къщата. Значи тази експозиция е малко устаряла. Тя е открита 1975 година след основна реставрация на неговата къща. Тази къща не е родната му къща, той е роден в Клисура, но когато решава да се установи в Пловдив, купува къщата, преустройва я за неговите нужди и сега в стаите на дома му са подредени няколко теми. Мога да кажа, в първата зала са представени книги, които са издадени от книгоиздатели, които са работили преди Данов и някои от неговите първи издания. Възстановен е автентично неговия кабинет с бюрото му, на него писалищни прибори, които са му подарени в 1905 година, когато в Пловдив е организирано честване на 50 годишния юбилей от началото на неговата издателска дейност. Както и в четвъртата зала, където имаме много представени много от почетните грамоти и дипломи, които той е получил по този повод.
така представителни екземпляри от неговите издания по различните предмети, учебници, които е издавал, и тази класна стая, възстановката, както и в пристройката към къщата имаме възстановка на книжарницата, където са подредени много интересни експонати, предимно учебни помагала, като старанието е било да се предаде автентичната обстановка на книжарницата от времето на Данов. А в онази епоха българите купували ли са си книги? Значи, книгата е била лукс. И учебниците също са били скъпи. Значи, знае се, че първоначално Данов, когато е продавал книгите си като пътуващ търговец, е ходил по учителски събори, по панаири, много често е предоставил книгите на Версия. Но, разбира се, с развитието на обществото, замъгването на българските граждани, те са можели да си ги закупят. Интересно е, че като говорим тук за учебните помагала, за да не бъдат учебниците много скъпи, в тях е нямало много илюстрации и точно затова се е налагало отделно от учебника да бъдат произвеждани и учебни помагала, за да се илюстрира учебния процес. И те са стрували допълнително, но това е било грижа на общините и на училищата да закупуват. Не всеки ученик е имал свой собствен учебник. Христо Геданов остава в историята и като издател на първия общобългарски вестник, а именно вестник Марица. Следващата седмица гледайте финала на състезанието, за да научите кои са големите победители и какво споделиха те за DCTV. Довиждане!